Аз съм готов, Пешо. Thank you.
Bien, en tout cas. Top formina, tu veux? Dobré. Înțeleagă-mi, parcă. Tot de hubavă. Трябва да даваме пример. Здравейте. То ще можеш, да? Екстра. Да, аз съм тема някой път. Като решава, че не мога. То точно, че не искам, де. Аз ще ми напада тук. Така, браво. Стойте. Какво ще даде? Точно така.
екстра. Да. Нормално. Какъв кеф. Ще тръгваме ли? Да, ясно те. И аз. Да, да, само толкова. Да. Дето има вода, само там. Ами това е хубаво, без пирачки. Ще изчезваме ли? Айде. Thank you.
напиша нещо на моята. Значи се прибирам. Имаш по-здрави от нея. Трябва да видим. Ясно са, че няма. Аз направо се прибивам. Да. Ако искаш, ще отива някъде там да си напрегнат така. Защото... Какво да ти кажа... То не е много мръсно. Не да. То даже аз моето хищ няма го мия. Какво да го мия? Ясно са. Абе, нищо му няма. И повече е търпяло. И ще търпи. Както виждаш, тук всичко само се регулира при мене.
мога да мина. И аз мога да мина от там. Да. Ако искаш следващия път, можем да получим оная пътека, дето и на кръста горе. Да. Абе, що ме... Що хора минават? Не, да, ще питава да става. Чак долу, да. Може, може, там може. Добре, беше ми приятно. Айде до следващия път.